64 обекта с над 10 легла, хотели, мотели, къмпинги, хижи и други места за краткосрочно настаняване функционират в област Шумен. Това показват данните на местното статистическо бюро за месец април. Броят на стаите в тях е 670, на леглата 1405. В сравнение с април 2021 година, общият брой на местата за настаняване функционирали през периода се увеличава с 6,7%, а броят на леглата в тях с 3,8%. През месец април категоризирани места за настаняване с над 10 легла са функционирали в 8 от 10 общини в област Шумен. Броят на пренощувалите лица в местата за настаняване през април в област Шумен нараства с 48,2% в сравнение с същият месец на 2021 и достига до 3607 души. Българските граждани, нощували в местата за настаняване през април 2022, са 3251 и са реализирали средно по 1,7 нощувки. Чужите граждани са 356 и са реализирали средно по 2,2 нощувки. Приходите от нощувки през април 2022 се увеличават с 66,5% в сравнение с април 2021 година и достигат малко над 303 000 лева. Носенето на слънчеви очила без УВ защита може сериозно да увреди зрението. Прекомерното излагане на ултравиолетови лъчи води до увреждане на ретината и други очни проблеми. Степента на затъмнение няма нищо общо с УВ защитата. Тъмнината има свойство да разширява зеницата и когато ние не ползваме очила с добра защита, когато е разширена зеницата, именно тогава слънчевите лъчи попадат директно във вътрешността на окото. Да се купуват очила от щандове на улицата е опасно. Рискове крият и детските очила от опаковките с зърнени изделия, защото детското око е неукрепнало и още по-податливо на вредните лъчения. Специалистите съветват за качествени очила да се доверяваме на специализирани магазини. Производството в Китай дава неограничени възможности на нанасянето на видовите слоеве. Дори, примерно, съм чувала от колеги, че дори с спрей се нанася УВ защита, която след около 3-4 дни автоматично се изпарява. Поляризацията на стъклата не защитава окото, тя подобрява комфорта и видимостта. Най-подходяща е за водни и планински спортове. В градска среда трябва да се залага на антирефлексни стъкла, които осигуряват защита срещу УВ лъчите. Моделите са много и най-различни. Има брандове, които освен класически модели, предлагат и по-ексцентрични такива. Ето, например, формата на тези очила е много по-интересна от класическия модел. Модерните очила са тези, които ни стоят добре. Затова моделът трябва да се избира според формата на лицето. Започва 16-тият национален танцов фестивал «Магията на танца». Той ще се проведе тази събота и неделя. Откриването ще е от 11 часа в съботния ден. Различното тази година ще това, че фестивала ще се проведе в зала Арена. Както знаете, в момента в нашата сграда, в Младежки дом, тече усилено ремонтна дейност и това възпрепятства провеждането на фестивала в нашата концертна зала. Целта на фестивала е да популяризира младежкото любителско танцово творчество. Участниците ще бъдат разпределени в 4 възрастови групи – от 5 до 8 години, от 9 до 11, от 12 до 15 години и последната група ще е деца над 16 години. Жанровете са съвременни танци, характерни танци и естествено така нашумелите улични танци. Там влизат хип-хоп, брейки, различните стилове на тази улична култура. В Шумен ще се състезават близо 300 деца от страната, като само домакините ще са 100. Концертно открито в Стария град организира Симфонията Шумен и Регионалния исторически музей. Сцената е на терасата на крепостта с красива гледка към града, а диригент Калина Василева. Идеята за концерта е възникнала след среща при областния управител. След като на Мадара ни е забранено да свирим, ние вече години наред нямаме подходящо място за свирене на открито, което поне малко да се доближи до тази магия, която преживявахме там. И всички единодушно се спряхме на това именно място, Стария град, с тази невероятна гледка. Това е първият концерт на сцената в Стария град и от симфонията се надяват идеята да привлече, освен верните почитатели на музиката, и нова публика. За такова място подхожда един по-камерен репертуар,
който ние ще изпълним утре вечер. Разбира се, не може да избягаме от Панчо Владигеров. Аз ще свиря също Севданата на Черкин, която е емблематична цигуларска пиеса. Е много красива и мисля, че идеално ще подхожда на това място. Много различни камерни творби. Концертът е на 22 юни от 19 часа. Община Шумен е организирала безплатен превоз до Стария град. Автобусите ще тръгнат от 18 и 18.15 от площада пред общината.